От своето създаване, мобилният телефон бележи изключително динамични трансформация и растеж. Прогнозите са до края на годината броят на смартфони, които реално са в употреба, да нарасне до 1,4 милиарда. Почти 800 милиона са с операционна система Android, следвани от смартфоните с iOS, Windows Phone и други платформи. Сумарно това прави по един смартфон на всеки 5 души. За да добием представа колко важна роля в живота ни заема смартфонът, само ще споменем, че същото съотношение се отнася и за най-популярното средство за масова комуникация – телевизора. И ако в България все още съотношението телевизори-смартфони е 2 към 1, то определено последните се радват на много по-динамичен растеж. Причината за това са големият брой функционалности, които тези устройства предлагат на потребителите. Най-често потребителите ползват своите смартфони, за да 61% влизат в интернет, 54% пишат и четат мейли, 48% правят снимки и клипове, 39% слушат музика, 37% играят игри. Къде в тази класация се нареждат платежните услуги? И по-любопитният въпрос. Каква е причината така функционалните смартфони да не са се превърнали в основно средство за разплащания? Повече от 1/3 от потребителите поставят на първо място притесненията си за сигурността. Това показват и последните проучвания за България, според които по-малко от 1/3 се чувстват напълно сигурни да плащат със своята карта онлайн. Какво е решението за модерния потребител, който ползва своя смартфон за почти всичко? Представяме ви MobiB, мобилното приложение, което надгражда сигурността и възможностите на вашите банкови карти.